И тук на плажа. На плажа хванах и този малък сладър, за да покажем и коремчето на животното и гръбчето на хемидактилчето. Здравейте, приятели! Днешното видео е за едно геконче, розовеещо леко. То не е нашия обикновен гекон. Нарича се средиземноморски гекон или Hemidactylus turcicus, който вид само се предполагаше, че се среща в нашата държава. Но наскоро приятели херпетолози, учени го откриха в Южна България, даже заедно с още един вид гекон, който е с произход Испания и е инвазивен, докато това геконче средиземноморското просто разширява ареала си, няма географски граници за него. Наслаждавайте се на видеото. Това видео е заснето в Южна Гърция на две места. В Пелопонес, където търсиха мелионите, и малко по-на север, близо до планината Олимп. Нощем с фенерчето търсих тези интересни животинки. И тук на плажа. На плажа хванах и този малък сладър, за да покажем и коремчето на животното и гръбчето на хемидактилчето. И той издава звук като нашия гекон. Някой казва, че е инвазивен, но при условие, че един средиземноморски вид се разпространява на север, нали, това си е някаква естествена природна инвазия. Вижте го, каква красотичка е. Леко розовеещ тип. И ще го пуснем да си ходи с ладурчето. Няма го тормоза. С ладурския гекончо. Навсякъде са. Пълно е. Пълно е със средиземноморски гекончета. Само хищника къде е? Котишката змия. Която си ги...